И така, здравейте, ще казвам Уизи, както виждате, днес съм с Famous Freedom и с още много хора, които може да видите тук. Ще ходим в природата. Така. Има някакъв човек тук, някакви коли. Тъй, значи сега ще ходим до един бункер, който е... Вижте какво става. Чай, трябва да го дигна малко тъй. Тъй, ще ходим до един изоставен бункер, който е мега голям и мега дълбок, но казаха ни, че може би е запечатан. Така че ако е запечатан, ще има в боровата горичка и ще бъде нещо като природен влог, nature влог. Има изнада накрая, естествено. Да. Ще видите ви. Чувствам. Да. Ай. Е, тук сме вече. Тук сме. Той бабе. Оу. Така. А, вай, пестия мухи тук е. О. Добре. А, това е тази дупка тук е. Това ли е? Това ли е? Долу няма нищо. Само задънено. Преди беше отворено. Не беше отворено. И така, хора. Продължаваме по покривата пътека. Покривата пътека. Ох. Така. Ще гледам много-много да ни платя. Ще извинявам, ако съм клатил. Тъй. Тук ли беше? Да. Кажи да дъра. Сдръкам пъти. Ка. Връзно, тази скачат нещо. Това ще го изкачам и доста, между другото. После отгоре ще има кадри. Всякакви работи. Екстри, всякакви екстри. Така. Между другото, извинявам се, ако клатя. Просто тук е пътя много гаден. Нямам трипод. Тъй, че. Трябва да вземем трипод. За да не клатя. Ух. Някакви бодлиям в обувките. Баба интернет, да. Ох. In the nature сме в момента. Смотри, отзади бе. А? Смотри, отзади. Не е случало тука. Юри, къде е случало? Не, пак не е случало. Бе, мега голям път нагоре, човек. Ще катерим, ще умрем. Ух. После навършане. А? После навършане. Навършане също работа. Не, тук път ми надолу. Не, навършане ти по тръпка. Къде я през кръста ли? Да. Ху, и от кръста ще има също така кадрички. И до кръста на майната е. Да. На къде са? Наляво, надясно? Между другото не знам, а не дейте пери, ще мога леката, защото... Това казвам, това казах. И не трепера, просто пътя е такъв. Така. Оо. Няма някъде след надолу. Она тръба там не е ли? Не е ли една тръба там долу? И къде ще следиш тази тръба? Надолу. А? Не знам, надолу. Тръбаш. Като мишка. Като мишка, айде, Мартини, бегай. Айде, това видите, е поминал ние. Може. Представя от сега врата. Ух. Къде го е видял, брат? Много ме интересно. А, не, откъде е моминал. Не, виж, какво става после, върни се там. А, да. Бъй, ге, чакай. Айде, бъй. Някак си ми отава. О, тук буче. О, майко! Кисти транаки тука. Ух. Ху. До това като цяло, какво е басейн, какво е?
Еми, добре. We continue, продължаваме. Продължаваме напред по нашия път. Ай. Така. Хора. Това е бункера. Така. Чакай само. Тук не знам как трябва вляза, трябва вляза като някой ескимос. Къде имаш и паяк тук е? Горе в ляво. Къде? Къде бе? Пиятам е. Добре. Ай, давайте. Не. Не може да влезе наистина. Ще мога вляза на трапа, а пак долу на камъни. Това е лошото. Еми. Вземи камерата, Геш. А? Да вземеш камерата. Тук направо се задуша, човек. А ти искаш да...